Министрите на отбраната на страните от Европейския съюз обсъждат днес в Брюксел сътрудничеството по темите сигурност и обща отбрана. Срещата е модерирана от върховния представител на Европейския съюз по въпросите за външната политика и сигурност Федерика Могерини. На кръглата маса ще присъства и генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг, с който ще бъдат разгледани сферите, в които Съюза и Алианса работят заедно и обменят опит. Специален акцент ще бъде поставен върху операциите в Средиземно море срещу трафикантите на хора. Друга ключова тема ще бъдат и хибридните заплахи, с които двете организации се борят заедно. В навечерието на евроизборите до година справянето с онлайн атаките срещу общността е изведено като приоритет за 27-те. Мобилността на военни части и снаряжение на територията на Европейския съюз също ще бъде анализирана от министрите.